заповядай. Здравейте, поздравявам ви всички, които сте тук. Няма да казвам, че ми е тъжно, че сме толкова малко, ама го казвам. Понякога реалността, с която се сблъскваме, изобщо не ни харесва. А новата реалност в България е нормалността, която ни налагат от десетилетия. Безнаказаност, корупция, некадърност, публично изречени лъжи и манипулации, безотговорност и простащина. Простащина, която започна да се нарича български манталитет. Социологическите проучвания, които ни представят, са с цел манипулиране на общественото мнение, които ние си казваме, че ние им вярваме, но в крайна сметка те се загнездват в нашето съзнание и ни карат да се разколебаваме и обезверяваме. А ние не се съмняваме, че шайката ще направи всичко възможно да ги преизпълни. Какво е решението ли? Както каза генерал Шевиков, тормоз до дупка! Както 11 години ни тормозят те, сега е наш ред, наш дълг да ги тормозим. Нека да сринем българския манталитет. Нека да сринем простащината. Борбата е безмилостно жестока. Борбата, казвате, е епична. Победата е трудна, но сладка. Ние не сме тук за слава. Ние сме тук за чест. И нека се борим заедно. Всички заедно, за всеки българин, за всеки човек. Браво! За да се случи всичко това, първо мутрите вън и отправям един призив към бъдещите коалиции, които ще се явяват на избори, да не използват лозунга мутри вън, защото това е лозунг, който беше даден на протеста, на всички нас, а не на конкретни хора. Така че не го използвайте за такива цели. Другото нещо, което искам да ви кажа, е да не се обезверявате, да продължавате да се борите всеки ден. Защото аз вярвам, че най-доброто предстои. На изборите гласувайте, а когато не сме доволни от изборните резултати, още на следващия ден пак ще бъдем тук. Мутри